Какво ви направи впечатление от работата на 50-то народно събрание? Занимавах ли се с нещо важно? Според мен, освен Украина и оръжие, аз други думи не чувах. Време да се занимават с проблемите на народа. Които не са лоши хората, може би са образовани, не са прости. Ама да вземат да помислят малко за държавата ни. Първо за нея и после за другите неща. Какви са важните неща за народа според вас? Ами вие щастлив ли сте в тази държава? Добре ли живеете? Да. На въпроса ще ви отговоря с въпрос. Да. Непрекъснато има някъде проблем. Ето виждате сега вода няма, пожари не реагират, как се казва, бързо. Имаме достатъчно проблеми, с които трябва да се занимават. Не омалуважавам Украйна и другите проблеми, но айде първо ние да сме на първо место. А реформите? Образованието, здравеопазването, социалната политика? Ами ето, значи има много неща, с които да се занимавам. Така че не съм против тях, не храня злоба. Но как да ви кажа, някакси ме демотивират и да ги слушам и да ги гледам, защото се повтарят нещата, никой не мисли за народа. Нека първо да сме ние на първо место. Ами да си починат добре хората, защото много се умориха. Много. Преработиха се. Имаш ли нещо важно все пак, с което се занимавах? Не вас, мисля. От това, което сте не мисля. Гледали. Единственото, може би, важно, което направиха, че се повишиха заплатите всичките. И направете сметка средната пенсия в България и заплатата на един депутат или на член на правителството и ще видите каква е разликата. Не е ли оправдана? Не мисля. Ние също сме дали нещо на тази държава. И то не е малко. Какво ви направи впечатление от работата на 50-то народно събрание? Нищо хубаво. Много слабо интелектуално ниво. Нищо, те са все самозаливи. Направим впечатление, че най-истинската българска партия, това е Възраждане. Защо така мислите? Мисля така, защото това, което обещават преди изборите, го изпълняват. Така, какво обещаха и какво изпълниха? Всичко, което може с 38 народни представители, се го изпълнили. Кажете едно нещо. И последното беше, примерно, беха антиджендърната... Ами нищо особено, вече съм спряла да го следя. Просто нещата са отчаиващи. Пак от малкото, което е вероятно да стигнем до вас, кои бяха най-големите популисти този път? Бих казала, че всички вече са популисти. Просто тези борби на дребно, няма никакво обединение, нищо, което да обедини хората, за да подобрят ситуацията. Всичките. Ми са най-големите обаче. Най-големите популисти. Не мога да ви кажа, всичките за мен са такива. Кои бяха тези, които най-много искаха да се възползват от вълната, от енергията на хората, сега да си подпомогнат малко предизборната кампания? Сега чак в този аспект не съм ги гледал, ама все пак те си остават едни и същи. Ами какво да ви кажа, гербаджиите са първенци. Ама и всичките бяха. Възраждани, аз началото не ги харесвах, но да ви кажа, че много от нещата, които ги говореха... Като, например? По отношение за еврото, че не сме готови за еврото. Аз нямам нищо против еврото, но нека да сме готови за това евро. Не съм и против НАТО, ама да не купуваме скици, да имаме реално нещо. Така че за много неща се оказва Възраждане, че са прави. Не ги харесвах, но се оказва, че са много прави. Затова и в момента имаме ниша за други политически партии. Чак сега се сетиха, че има ЛГБТ пропаганда в българските училища. Да. Не е ли заради предизборната кампания сега? Вероятно. И освен това, в този закон, който приеха, няма предвидени санкции. И в момента се установи, че има ЛГБТ пропаганда в дадено училище. Този закон работи толкова, колкото задължителното гласуване. Както знаете, и ремонтите, и в законите в България се правят ремонт на ремонт. Така че сега това пак ще бъде променено. Просто се бърза, не се мисли. Това са хора, които бързат предизборно да направят нещо в 5 без 10 и затова не се обмислят нещата. Така че и това ще го коригират. Бъдете сигурен. Язък за хубавата държава, за хубавата природа, всичко, което имаме. Много малко ни трябва. И България ще се оправи. С какво трябваше да се занимават? Пропуснаха ли важните, така дори опити за реформи в образованието, здравеопазването, социалната политика? Първо всички реформи пропуснаха и второ някакви пари, които можехме да вземем, не някакви, много пари, които можехме да вземем от Европейския съюз, просто пропадат. Няма друга такава държава. Ние сме мисли единствените, които не са взели стотинки. Според вас нямаха ли възможност да се занимават с истински важните реформи в здравеопазването, образованието, социалната политика, а въпреки всичко да губиха времето с някакви други незначителни неща? Да, разбира се, зад кулисните борби за власт мъсто реално да се оправят проблемите. Лъжат ли политиците на... 100% и лъжат и крадат. Комисионите се текат нон-стоп. Лоши сделки за държавата
нон-стоп. Всичко, което направят, все е лошо за държавата. И за тях е добре. Получават се комисионки. Сега, каква предизборна кампания очаквате? Ще следите ли с интерес? Кървава. Или не е много интерес? Кървава, кървава очаква. Защо? Еми, защото се борят отново същите хора за същата власт. Ще се промени ли нещо след тези избори? Или отново този кръговрат, в който се намира вече няколко години? Дай Боже да се промени. По време на предизборната кампания, не ще се случи ли? Не. Е, нали са същите хора, пак ще се карат. Ще гласувате ли сега на предсрочните избори отново? И за какво? Не бих гласувала. Няма за кого.